Манастира Свети Георги е основан още в древни времена. Не се знае точно кога, не са запазени писмени доказателства, но знаем със сигурност, че той е съществувал преди турското робство, защото след като България и тези части на България падат под турско робство, манастирът бива унищожен и така няколко века не е съществувал. Но по-късно, средата на 19 век, Свети Георги сам се явява на един местен благочестив християнин, дядо Атанас Лазаров, и му казва, че трябва да бъде изровена неговата икона от земята. Така Свети Георги се явява на три пъти на дядо Атанас, настоявайки да бъде изровен от земята. Първоначално дядо Атанас не обръщал внимание, изчаквал е да мине време. При второто появяване споделя с жена си за това, а жена му се скарала и му казала: ти ли си най-светия, най-праведният мъж, че точно на тебе ще се яви Свети Георги. И така изчакали още време и Свети Георги трети път се явява и заповядва на дядо от нас да дойде и да ни отлага това, тук на това място, което сам той е показвал. А по това време, това място, което е църквата на манастира днес, е било част от голям турски чифлик. И съответно дядото нас влиза в нивата, собственост на един турчин, и започва да разкопава тук на това място. Но турчинът, виждайки непознат чужд човек в неговия имот, естествено тръгнал да го гони. Та обаче, после като се върнал, намерил всички свои големи животни и неголеми волови, с които обработвал земята. Всички животни били паднали на земята и отказвали да станат. И така един по-възрастен турчин им припомнил това, че казал: това място някога е било място на християните. Турчина се вслушал в този съвет, поканил дядо Атанас, извинил се, позволил той да рови тук в земята и, копайки в земята, той намира чудотворната икона на Свети Георги, която е толкова известна днес. И това става причина турчинът да отстъпи целия си имот, приемайки това за Божие знамение, за Божий знак. И той отстъпва имота си на българите, на християните, и хората от радост, ентусиазъм правят първо малък дървен параклис, където да може да се съхранява тази икона, да се пази. И така за един кратък период от време все повече се разраствала почета и увеличавали хората, които идвали да се поклонят и да се помолят на светеца. И така възникнало естественото желание да се построи по-голям храм. По това време е трябвало да поискат разрешение от турските власти, взимат такова разрешение от Цариград. Знаем, освен това, че Неврокопският бей е съдействал също за това, защото неговата жена лично също е получила изцеление и помощ, идвайки тук при иконата Свети Георги. И той съдейства да бъде получен съответния султански ферман, за да се построи църквата. За съжаление, по този начин, по който е била построена църквата през 1864 година, до нас единствено автентично оцеляват и достигат четирите стени на храма и иконата на Свети Георги, защото преди повече от 40 години става голям пожар. През 1979 година става толкова силен пожар, че покривът, който е бил дървен, рухва. Целият стар иконостас, всички икони, всичко изгаря. Единствено по чудо в последния момент е спасена иконата на Свети Георги от сина на дядо Трифон Симичев. Неговия син, това е Димитър Симичев. И все още има живи свидетели в Хаджидимово, които са се качили на манастира, като са видели този пожар. И хората казват, че всичко е било обхванато от пламъци. Абсолютно всички икони, единствено около иконата на Свети Георги, така,
не е била обхваната въобще от пламъци. И това дава възможност тя да бъде спасена в последния момент, буквално когато е изнесена навън, секунди след това пада горещия покрив на църквата. Но Свети Георги съдейства да бъде възможно само след 8 месеца отново да бъде възстановена църквата и за 6 май да има отново света литургия. От възстановяването на църквата, на манастира, до ден днешен, въпреки всички превратности, въпреки турско робство, въпреки балкански войни, въпреки комунизма, през цялото време е имало свещеник или монаси, които да се грижат за манастира, не само да се грижат, но и да служат и да има постоянно молитва и литургия в храма. Манастира продължава да се развива в най-ново време, когато Неврековски митрополит става дял на Даниил, Бог да го прости, той превръща манастира в действащ. Той постригва първите монаси тук в края на 90-те години. Създава монашеско братство. За мен лично решението да стана монах беше единствено свързано с любовта ми към Бога. Любов, която беше толкова силна, че нищо друго в света не беше по-силно от тази любов. И любовта и към богослуженията и всичко това създаде предпоставката да избра този път. Самият избор да постъпя в манастир, да поема по пътя на монашеството, не е станало в един конкретен миг и изведнъж неочаквано. Бих казал, че това желание беше в мен още след моето свето кръщение. Аз като голям човек, като студент се кръстих и приех свето кръщение. Още от тогава, така в сърцето ми, в ума ми, в желанията ми, винаги е било това като мисъл и като купнеш, бих казал, да живея в манастира. Това желание, бих казал, че укрепваше и се засилваше с времето и просто изчаквах търпеливо да се създадат обстоятелствата благоприятни, за да стане това по най-естественият начин. Бях на 28 години, когато дойдох за първи път в манастира в Хаджидимово, посветен на Свети Георги. Първо посещавах манастира като гост, като поклонник и постепенно, идвайки все по-често, накрая у мен се затвърди желанието да остана завинаги, което се случи в зимата на 2008 година. Тогава съм в манастира. Имаме голяма зеленчукова градина, от която са всички тези картофи, но по-голямата част от тях ще отидат за социалната кухня към митрополията, където всяка седмица се изхранват така много нуждаещи се бедни хора в Гоце Делчев. Фактически самата социална кухня е действаща вече повече от 28 години, като всяка седмица безплатно се хранят по списък, дарен от община Гоце Делчев, бедни хора и нуждаещи се, самотно живеещи. Когато човек постъпи в манастира,
Има период, който се нарича послушание или послушничество, период, в който човек изпитва сам себе си и в същото време бива изпитван от духовника, от духовниците, от братството, от духовния ръководител на светата обител. Естествено, всеки постъпвайки в манастир, аз самия предприемайки тази крачка, съм очаквал, че този път, макар и жадуван и желан, ще бъде нелек и изпълнен с предизвикателства, трудности, изкушения, но с Божията помощ, с търпение, с постоянство, с постоянно съветване, с постоянно споделяне с духовниците, каквито и да са проблемите и изкушенията, те са преодолими и няма неразрешими проблеми. Въпросът е ние да победим себе си. Ние сами поставяме стени, които сякаш не искаме да преминем, а те са такива вътрешни прегради, които ние сами трябва да разрушим с постоянство, с воля, с молитва, с духовна борба. Всеки, който постъпва в манастира, би трябвало да постъпи с ясното съзнание, че встъпва в сериозна духовна борба. Манастира не е място за почивка, отдих и бягство от проблемите на света. Напротив, всеки, който постъпва в манастир, на практика се сблъсква с още повече напрежение и труд, защото те са духовни и изискват много по-голяма съсредоточеност, по-голямо духовно усилие и борба, предвид пътя, който човек избира да се откъсне от света, където много неща са улеснени и така пред човека няма толкова много изисквания, така както към един човек, който е постъпил в манастира, вече изискванията към него са много повече от духовна гледна точка, очакванията и това, което Бог иска от него. И съответно и духовната борба става много по-сериозна. Основната борба за всеки монах, бих казал всеки християнин, е борбата с гордостта, което е всъщност борба с егото, с егоизма, защото именно това ни пречи да преживеем истинската любов. За нас, християните, любовта е подвиг. Тя е усилие, постоянен стремеж, тя е саможертвена. Тя е тази любов, която Христос демонстрира, показа на кръста, разполагайки се заради всички нас. И затова изискването към всеки християнин, още повече към всеки постъпил в манастир, е да жертва себе си заради другите. Да жертва егото си, гордостта си, в името на любовта към другите и към Бога. В манастира човек има възможност да се отдаде много повече на молитва и много повече да види своите грешки и своите заблуди, своите страсти, своите падения в много по-голяма степен, отколкото докато живее в света. Тук непрекъснатото богослужение, потапянето в целия духовен живот, така да се каже, има ефекта на прожектор, който огрява душата на човека и човек вижда и най-малките петънца, с които е зацапана душата му. Не случайно и Христос в многото притчи, които е казал, най-известната от тях, може би, е притчата за сияча, която е единствената притча, която той обяснява и тълкува в най-големи подробности. Не случайно, защото той сравнява човешкото сърце и човешката душа като градина. Да, градина, която ние трябва да поддържаме, която трябва да обработваме,
която трябва да плевим, да окопаваме. И доколкото бъде подготвена добре, обработена тази почва на нашето сърце, толкова повече семето, това е Божието Слово, попадайки в нас, би дало много повече плод и за наша полза, и за ползата на много хора, и за слава Божия. И това е естественият стремеж на всеки един от нас, когато говорим за това да видиме истината за себе си, т.е. да видиме реално всички плевели в нашето сърце, които трябва да очистим, да оскубним, да примахнем, за да може това, което Бог е посял в нас, да даде плод. Защото ето Господ ни е поставил на тази земя не просто да консумираме като едни растения, които смучат само вода, минерали и нищо повече, но Бог изисква от нас да дадем плод, и то стократен плод. Бог не просто очаква това от нас, Той го изисква, Той ни го заповядва и Той ще го търси от всеки един от нас. Не случайно една от последните притчи, които Христос разказва, и ситуация, в които поставя апостолите преди своето разпятие, е случката с смоковницата. Вижда смоковница, която е заедно със своите апостоли, отива до нея да потърси плод, да откъсне от нея, и намира само листа. И за шок на своите слушатели, ученици, проклина тази смоковница, това дърво, защото не намира от нея плод. И тя изсъхва пред погледа на всички апостоли. Тоест, Бог очаква от нас наистина да дадем плод от своя живот. И то стократен, за Божия слава и за ползата на много хора. Пълната противоположност на християнина е егоиста. Християнинът не може да бъде егоист. Не можем да живеем егоистично. Не можем да държим вярата си и нейните богатства и радостта от нея само за себе си, егоистично, без да я споделим и без това споделяне да ни носи радост, плод и живот и светлина навсякъде около нас. Намираме се в манастирската кула, една от най-новите сгради на манастира, която е започната от братството с благословението на дядо Натанил около 2000 година. Тази кула е изградена по модел на други подобни кули от Света гора, изцяло по светогорски образец. Всички елементи на нашата кула са взаимствани от различни светогорски кули. За съжаление, в България няма толкова много запазени манастирски кули, защото по време на робството са били унищожени цели манастири, сгради, опожарени. Това е следващия етаж на кулата, който е най-осветен, с най-много прозорци от всички страни. Са оставени толкова много прозорци, да бъде достатъчно светло, защото е предвидено за иконопис и реставрация на икони, целият този етаж. Това е последният етаж, предвиден за храм Преображение Господне. Това е притвора и тук централната част. Подобно на последния етаж на Хрелевата кула на Рилския манастир, така и на много други манастирски кули, които завършват с параклис църква, посветен на това събитие Преображение Господне, което се е случило, знаете, на планината Тавор. Затова най-високото място в манастира е подбрано и избрано да бъде посветено на това евангелско събитие.
мирогледа на християнинът винаги е изпълнен с надежда. Въпреки всички трудности, въпреки всички катаклизми, които връхлитат всеки човек по-отделно или цялото общество, целия свят, отделни страни, ние сме убедени, че Божият промисъл продължава да действа с пълна сила, още повече в тези най-трудни моменти за всеки един от нас. Ние много погрешно наричаме, така бих казал, повърхностно различни ситуации в живота си, които определяме като проблеми. А всъщност това са едни възможности, които Бог ни дава, за да преосмислим живота си и да дадем друг ход, друга посока. Много често се оказва, че ние сме подредили нашите ценности по начин, по който Бог не приема, не може да приеме това за правилно и полезно за нас. В този смисъл ние вярваме, че ако имаме една пирамида от добродетели и най-отгоре на върха на тази пирамида, ако не е естественият Божий закон, който е вложен в сърцето и съвестта на всеки един от нас, дори човек да не е чел Библията, никакви свещени текстове, никаква духовна литература, съвестта е тази, която ни изобличава. Това е Божия глас, който говори в нас и ни помага да правим разлика или принуждава ни поне да правим тази разлика, но ние имаме свободата да направим тази разлика между доброто и злото и съответно направим съответният избор. И когато ние вместо на върха на тази пирамида добродетели от ценности, вместо да имаме този естествен, нравствен Божий закон, който да владее живота ни, сърцата ни и общуването ни и взаимоотношенията ни, какво ефектът е следния? Сваляме върха на пирамидата, набутваме го някъде отдолу и в резултат на това рухва цялата пирамида. И ето, се случват житейски проблеми, неудачи в работата, проблеми в семейството, в личен план, в световен план. Когато сме подредили правилно живота си, тогава нещата изглеждат по различен начин. Ние живеем и се чувстваме здрави, обаче колко от нас, отивайки на преглед на лекари, ако трябва да ви направят скенер или ядрено-магнитен резонанс или друго изследване, изведнъж се оказва, че има проблеми в тялото ни, които не се виждат с просто око, нито други ги чувстваме, но ето, пускайки на скенера, са очевидни. Ето Бог като един любящ баща, като един добър доктор, търси и намира това, което е най-болното място в нас, което обаче Той иска да изликува. И затова Бог идва и поставя пръст на най-болното ни място и ние изпитваме болка. Но тази болка не е защото Бог иска да ни накаже, а защото чрез нея Бог не обръща внимание, че ето тук има проблем. Тук, тази част на твоята душа, ти трябва да обърнеш внимание, за да ликуваш, за да преодолееш този духовен проблем и да изликуваш душата си от този духовен недък. Когато ние обърнем внимание на този духовен проблем, на тази болка, която сме изпитали, но която ни е помогнала да видим, че има проблем, че имаме болест, която трябва да изликуваме, след това Бог, като един добър лекар, поставя пръста си на друго болно място и отново ни причинява болка, не за да ни измъчва, а просто да ни покаже, че ние имаме още болни места, които трябва да ликуваме. В този смисъл, когато говорим за проблеми, само по човешки, много ограничено всъщност възприемаме цялата действителност и целия живот. Твърде ограничено. За да можем да признаем всички тези проблеми, всички тези истини, към които се опитва да ни насочи Бог, ние трябва да очистим сърцето си. Ние като християни сме убедени в думите на Христос, че само чисти по сърце могат да видят Бога.
Thank you.